Доналд Тръмп току-що е наредил на американските военни да се подготвят за действия срещу Гренландия. Да, в рамките на следващите няколко часа Съединените щати биха могли да започнат военни операции в Гренландия. След тази заповед напрежението между Европа и Америка драстично ескалира. Дания открито предупреди Вашингтон. Ако САЩ извършат каквато и да е операция в Гренландия, Дания ще отвърне на удара. Датските сили започнаха да разполагат допълнителни войски на острова и поставиха всички подразделения в най-висока степен на бойна готовност. НАТО вече се намеси. Алиансът Л обяви пълна и непоколебима подкрепа за Дания. Франция отиде още по-далеч. Съобщава се, че Франция е разположила ядрена подводница близо до Гренландия, директно предупреждение към Вашингтон. Германия също подкрепи Дания, обещавайки военна и логистична подкрепа. Обединеното кралство също се присъедини към Дания. Въпреки масовата негативна реакция, Тръмп отстоява позицията си. Той казва, че САЩ трябва да превземат Гренландия, защото е от решаващо значение за американската сигурност. Тръмп твърди, че Гренландия е обградена от руски и китайски военни кораби и ако САЩ не действат, Китай или Русия биха могли да поемат контрола. Напишете в коментарите какво мислите за това.